За името Ти, събрани сме Исусе Христе, Сине Божи, в Твоето име, ние сме дошли тук с вяра на Твоите думи, в които казваш, където двама и трима са събрани, в Твоето име, аз съм посред тях. Амин. Ти си тук на своя място, Ти си на всяко място в този град и в целия свят, където повече от двама и трима са събрани в Твоето име. И затова те молиме, благослови, освети всички тия места по света. Освети това място, Господи. Ти знаеш, че ние идваме с нашите нужди, проблеми или проблеми на роднини. Идваме при Тебе, защото знаеме, че си много милостив, много търпелив, много жалостив и ни чакаш. Поканил си ни, дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти за Твоята любов към нас, помогни ни да Ти бъдеме верни, помогни ни Господи да помним, че сме купени с много скъпа цена, да внимаваме на живота си, да опазим душите си, за да насладим вечния живот и там през вечността да гледаме Твоята слава. Слава да бъде името Ти, помилвай ни, благослови ни, прости ни греховете и цари ни съвършено, смили се за нас, Господи, молиме Те за Твоето пряко, директно ръководство. Душе святи, молиме Те Ти да ръководиш това събрание, да ни пазиш, да ни помагаш, да бъдеш с нас и в нас, Душе святи. Благословено да бъде името Ти, смили се над българския народ. Помилвай ни, Господи, опази България от природни бедствия. Ето чуваме в Гърция земетресения, в Турция земетресения. Пази България от катастрофални земетресения, от катастрофални бедствия, наводнения. Алилуя. Молиме Те, Господи, ето скърбим за тия наши сънародници, които са загинали в Испания или къде беше, не знам. В Америка. В Америка. Ние Те молиме да пазиш нашите сънародници, които са по целия свят. Сега Те молим за това детенце, Кевин Александър в Америка, което е болно, което не може да говори, което е и настинало отгоре на това. Моля Те за брат Мирослав, Господи, ние Ти благодарим за изцелението на съпругата му. Господи Гергана, която се стопи това образование на гърдата и изчезнаха болките в гениталите, тя е здрава. Добре, слави името Ти, нема проблеми, но Те молим и за него, за неговото съвършено изцеление. Има подобрение, но Те молим и за пълно изцеление, калциране за това образование на десния крак. Остават му две седмици. Подаваме молба за напускане на работа там, да издържи този месец, Господи, и по-късно да бъде по-спокоен, да има възможност за почивка, защото сега работи по 10 часа, изтощава се цял ден на крак. Ние Те молиме да го докоснеш, да го изцериш, ако има наследствена обремененост, която да идва от 4-5 поколения или от 10 поколения, да я покрие своята кръв, ако има наследствена обремененост и от децата му, от дъщеря му, която живее малко разпуснат живот, също Те молиме да прекратиш тия наследствени атаки и да я помилваш и не, и да я докараш до покаяни. Молиме Те, Господи, за всички Твои люди, молиме Те за тия сестри и братя, които напоследък десетина души ги цари от рак, молиме Те за Галина, която в миналия понеделник баща й беше тук и каза, че е спала 12 часа. Благодаря Ти. След молитвата молиме Те за нейното пълно изцеление, тя е болна. Да, Господи. От рак на лимфите, оперирана е рамото и беше в рани. Болките са престанали и Те молиме за Галина за съвършено божествено изцеление, за да може и баща, и майка, и роднините да се обърнат, да повярват и да прославят името. Благодариме Ти, Господи, и за брат Красимир, който е дошъл между нас, когато Ти освободи, когато видяхме тук, че беше в тежко състояние и сега е дошъл между нас за свидетелство за Твоята милост. Амин. Благослови Него, съпругата му,
Благослови роднините му, привличай ги към себе си, прибавяй ги и записвай ги в книгата на вечния живот. Благодариме Те, славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. За Мирослав, един млад леопард. Не знам това млад леопард. Ти? Така кажи. Смори за Бълга. Така кажи. Перник 2 иде. Кое? Перник 2 иде. Перник 2 иде. Перник имаше земетресение, нали помниш? И ти след това имаш един сън, една навалица от към... Как се казва там? Рубен. Ти като не е Рубен, а там от към... А, идва от към Радомир. Помниш си този сън? Имаш сън, а там аз тук. А за Галина, една бяла птица с дълга опашка. Не е гълъб, някаква друга, е, не знам какъв вид е. Абе, тази птица може да е приятел. Те папагали, някои папагали ти имат. Брат Красимир, имаш думата да ни кажеш как след скръпта и зарада. Слава на Бога. Преди повече от месец бях тук и се молихте за мен. Бях много зле, имах невероятни болки в корема. Той и брат Петър се моли за мен и вие се молихте за мен. Не можех да дишам, не можех да хода. И тогава обещах на Господ, че ако ми се подобри състоянието, ще дойда при вас и ще му благодаря пред всички вас. Така че му благодаря, нали, за това, че в момента съм по-добре и благодаря му за милостта, за любовта, за това, че е добър, за това, че е мил, за това, че е благ. Верен е Бог. И верен. Това е исках да ви кажа. Много по-жизнен и по-добре изглежда. Благодарам се, слава на Бога. А, да, аз тогава гласа ми беше различен. Тогава, когато... Беше измъчен. А, да, беше ми променен гласа от цялото ми състояние. Сега съм по-добре. Сега не съм съвсем... Ама си ходиш на работа. Хода си на работа, но пак имам някои такива симптоми, смущения имам. Ами трябва да ги на този, жената на Мирослав, нали, заедно се молихме. Mm-hmm. На другия ден буцата на гърдата беше изчезнала. Ние се зарадвахме, нали, слава на Бога, но като отишла там в Германия, няколко дни е имала болки и на същото място. Да. Дявола атакува там, да. Нали? Обаче тя е казала, изцелена съм в името на Исус, махи се от мене, не те приемам в Сатана, да. И сега е добре, слава на Бога. Нали? Слава на Бога. Така че може да има атаки. Противимо се. Против... И царен са набраните на Исус, махай се. Амин, това е. 6-5-2 може да изпеем след като са.
Amen.
като дойде в областта, след три дни възлезе от Кесария в Йерусалим. Тогава първосвещеникът и първенците юдейски му явиха обвинението си против Павел. И търсейки милост за себе си, против него молиха го да го повика в Йерусалим, а те крояха засада, за да го убият по пътя. Но Фест отговори, че Павел се пази от стража в Кесария и сам той скоро ще отпътува за там. И тъй каза той, влиятелните между вас, нека дойдат с мене и ако има нещо от този човек, нека го обвинят. И след като прекара от тях не повече от 10 дена, слезе в Кесария и на другия ден седна на съдилището и заповяда да доведат Павел. Когато се яви той, заобиколиха го влезлите от Йерусалим юдей, като навеждаха против Павла много и тежки обвинения, които не можеха да докажат. А той, като се защищаваше, рече, с нищо не съм съгрешил ни против юдейския закон, ни против храма, ни против кесаря. Но Фест, като искаше да угоди на юдеите, отговори на Павла и рече, искаш ли да идеш в Йерусалим и да бъдеш там, затова съден пред мене? Павел отговори, аз стоя пред кесарево съдилище, дето и трябва да бъда съден. Юдей не съм обиждал с нищо, както и ти твърде добре знаеш. Защото ако съм крив и съм сторил нещо достойно за смърт, аз се не отказвам да умра. Но ако няма нищо от това, каквото ме обвиняват тия, никой не може да ме предаде там. Кесарев съд искам. Тогава Фест, като поговори с съвета, отговори. Кесарев съд си поискал, при кесара и ще идеш. След няколко дни цар Агрипа и Вереника дойдоха в Кесария, за да поздравят Феста. И като престояха там много дни, Фест представи на цара Павлото дело, като каза, има един човек оставен от Феникса в окови, за когото първосвещениците и старейте юдейски, когато аз бях в Йерусалим, представиха обвинения и искаха да бъде осъден. Аз им отговорих, че у римляните не е обичай да предават човека на смърт преди обвиненият да има обвинителите си на лице и да му се позволи да се защити от обвинението. И когато те се събраха тук, аз на другия ден без никакво отлагане седнах на съдилището и заповядат да въдат човека. Обвинителите, като се изправиха, не представиха за него ни едно такова обвинение, каквото предполагах аз. Те имаха някакви препирни с него върху тяхното суеверие и за някого си Исуса, който бил умрял и за когото Павел казваше, че е жив. Понеже бях недоумение, как да реша този въпрос, аз казах, иска ли той да иде в Йерусалим и там да бъде съден за това? Но понеже Павел поиска да бъде оставен на августово разследване, заповядах да го държат по стража, докато го пратя при кесаря. Тогава Агрипа каза на Феста, желал бих и сам аз да изслушам този човек. А той отговори, утре ще го изслушаш. На сутринта, когато Агрипа и Вереника дойдоха с голям блясък и влязоха в съдебната зала заедно с хилядниците, и най-първите граждани по заповед на Феста доведоха Павла. И Фест рече, царю Агрипа и всички вие мъже, които сте с нас тука. Виждате тогава, за което цялото множество юдеи дойдоха при мене и в Йерусалим и тук и викаха, че той не бива повече да живее. Но аз като разбрах, че той не е сторил нищо достойно за смърт и понеже той сам поиска съд пред Августа, реших да го пратя нему. Обаче за него не е
мога нищо вярно да напиша на Господаря, затова го изведох пред вас и особено пред тебе, царю Агрипа, защото след разследването да имам какво да напиша, защото безсмислено ми се струва да препращам околоник без да означа и обвиненията против него. Амин. Може да седнете. Събитието става около 57-ма година, 55-57-ма година след Христа, когато имаме информация, че Порций Фест е сменил Феликс като управител на Юдея. Тук се срещаме и с Агрипа, това е Агрипа II, който е син на Агрипа I, той е последния юдейски управител преди падането на Йерусалим. Той се опитал да предотврати войната с Рим, но не е успял. Тук чуваме и за Вереника, някои я наричат Вероника, а в други преводи е записана Верникия, в протестантските преводи е Верникия. Тя е сестра на Агрипа. Някои си мислят, че тя е жена му, но тя е сестра на Агрипа. И другата му сестра е Друзилия, която пък е жена на Феликс. Тук се изпълнява пророчеството на Господ Исус Христос за неговите апостоли, че те ще бъдат изправени пред царе и управници, за да свидетелстват за него. Ето тук, той апостол Павел е изправен пред един цар Агрипа и пред две принцеси, синове на Агрипа I, да свидетелства и пред управителите Феликс и Фест. Така може да се случи със всеки християнин да бъде и правен пред управница да свидетелства за Господ Исус Христос. И така ние проследяваме тук какво се случва с апостол Павел, когато се среща с тези управители и тези царски особи. Първосвещениците обаче и юдеите търсих и обвиняват Павел в неща, които не могат да докажат. Може би във връзка с този текст, но ще сънувах интересен сън, че се намирам в съдебна зала и в тази съдебна зала мъже и жени отиват при съдята и той ги записва. Аз имам знание, че той ги записва, за да бъдат предложени за помилване. И мисля, че това са хората, които приемат мирния договор. И Господ ги записва, за да ги помилва. Но той се обърна към мен и каза: искам да кажа нещо за убийците и самоубийците. Не само те ще бъдат осъдени в гиенат огнен, но още 2-3 заедно с тях. Това чух, това е съня. Кои са тия 2-3 още с тях? Разказа ми капитан Рангел Величко, който беше пратен в моята бригада, за да ме следи, и Господ го откри, че той е капитан от контрразузнаването, и когато си говорихме с него, той ми разказа, че като е бил в затвора, е присъствал на изпълнението на смъртна присъда. Бил е разстрелян някакъв човек и след това убиеца, палача, го е поканил на гости. И те са отишли, той е отишъл с него, живее в Горна Баня, когато е отворил вратата, го е посрещнала една млада хубава жена и едно момиченце на около 10 години, той е грабнал момичето, започнал да е гугали и той го е гледал и си е мислил: с тия ръце преди половин час разстреля човек и сега гали това дете. И като е излезнал отвънка, му е казал: не чувстваш ли съвестта, не те ли бори? Той човек може да е невиден. А той му отговорил: това е моята работа, аз си върша работата, да му мисли съдята. И тук идва отговора на съня, който, нали, ми се даде тая нощ.
освен това, който е извършил престъплението, че е убил човек, той каза, че си върши работа. Но тая работа за християнини, какво казва Господ? Не убивай. Колкото и голем да е престъпник човека, вие знаете сега, че в Европейския съюз смъртното наказание е отменено. Некои българи се стараят и чуваме гласове по телевизия и медиите да се върне смъртното наказание. Тия, дето крадат, дето убият, да ги разстрелват. Не можем ние да решиме кога да бъде прекратен живота на някой човек. Ние говорихме вече по въпроса за евтаназията. Никой няма право да съкръщава живота на който и да е човек. Защото ние не знаем какво ще се случи с този убиец. Дали няма да се покае, дали в затвора няма да се опомни, да се свести и да се спаси душата му. Кои са тия трима, които може ще бъдат осъдени в гената огнена заедно с убиеца? Това е прокурора, който е скълъпил това. Става дума за невинен човек. Убиване на невинен човек. Това е прокурора, който скълъпва такива обвинения срещу невинен човек. И той е сигурно, че в България има избити маса невинни хора. Това е съдата, който е произнесъл присъдата. И има още един. Доносника и клеветника, който е наклеветил невинния човек, че той е такъв или инакъв. И той ще си замине и ще се събуди в огненото езеро, ако не се покае. Ако не се покае. След демократичните промени научаваме, чуваме, че в Самоков един генерал от милицията се е самоубил. Обаче моите колеги сутринта, като говорехме, аз работя в Кезото, се изсмяха и казва: ти вярваш ли, че се е самоубил, генерал? Ами викам, така казва. Типък. Бай Пешо, бе самоубили са го, бе. Самоубили са го. Мина известно време, друг генерал от Пазарджик, съобщават медиите, се самоубил. Генерал от милицията. И той вика, го самоубиха. Така че тия самоубийства, ние не знаем, може да се самоубили. Аз не мога да кажа, тия генерали са ги самоубили или са ги притиснали да самоубият, но има и такива случаи. Притискат го, дават му пистолета и му казва, айде, гървай. Знаеме, нали, че самоубийството е непростим грех. Но тия хора, ако не се покаят, съди, прокурори, доносници, предатели, ги чака също огненото езеро. Аз вярвам на това откровение, тази нощ, която ми говори Господ чрез този съдя, че не само убийца и че не само самоубийца, но още двама-трима ще горят по огненото езеро. Това са предателите, доносниците, прокурорите, съдиите, които скълъпват обвинение. Това се отнася и за апостол Павел. Това се случи с неговите обвинители, нали, предполага се, нали, че това е било 57-ма година, значи след 9 години е започнала юдейската война, в която загиват 1 100 000 души. И се знае за първосвещеника, че самите юдеи са го убили. Това има информация. Анания се е скрил в някакъв водопровод някъде там. Те са го намерили, са го убили с камъни, са запалили, са изгорили къщата. Това, което искаха те на апостол Павел, се случи с тях, а него го откараха в Рим. Макар че и той по времето на Нерон, 66-68 година, около 68 година е обезглавен заради вярата. Но той е блажен, защото умира заради вярата. Едно е да умреш заради вярата, да бъдеш абсолютно сигурен, че се намираш в Небесното царство. Когато почина пастир Георги Тодоров, аз чух глас, преди да науча, че е починал, ангелите с арфи посрещнаха Георги Тодоров в небето. С
след като той умира, умира от инфаркт, но лекарите, които го преглеждат, един от лекарите казва, този инфаркт много лесно може да бъде предизвикан. Така че, ако убийците на Георги Тодоров не се покаят, тия лекари знаете къде отиват. Една сестра медицинска, преди да си отида от този свят, ми каза, че е била една инжекция на един пациент, казала, заповядали се и тази инжекция, иди я постави на този, кой си е пациент. Тя поставя инжекцията и след 10 минути той е мъртъв. И казва, аз извърших убийство, но аз не знаех какво правя. Тя ще си, ти не знаеш какво правиш, ти сега изповядаш греха си и Господ ще ти прости този грех. Но той, който те накара, той доктор, който те прати да удариш тази инжекция, той ще бъде осъден на вечни мъки, ако не се покая. Той ще бъде осъден. Това е насилствена евтаназия. Такива хора има в България ликвидирани и да му мислят убийците и поръчителите, защото ето Господ не казва само убийца, ще гори, ще убие и поръчителът ще гори в огненото езеро. Ако не се покая. Ако не се покая. И така тия обвинители навеждаха какви ли не обвинения, които не могат да докажат. Пет за дългоди на евреите, може ли да дойде с мене в Йерусалим там, нали, да те съда в Йерусалим? Кесария е мястото на управители, Йерусалим е мястото на първосвещеници. Ти управители и Пес и другите управители, те са назначавали. Те са назначавали първосвещеници. Не са били избирани, но са били назначавани. Но апостол Павел казва, че стои пред кесара в съд и иска да бъде съден от кесара, което и Пес накрая му отговаря, че ще бъде съден пред кесара, но се опитал да угоди на юдеите, а те знаеха, знаете от миналата глава, какво го чакаше там. Вижте отговора на апостол Павел. Защото ако съм крив и съм сторил нещо достойно за смърт, аз се не отказвам да умра. Но ако няма нищо от това, в каквото ме обвиняват тия, никой не може да ме предаде тям. Кесаров съд искам. Апостол Павел знаеше какво му кроят. По пътя щеха да го убият. И Господ го опази. Той знае как да опази своите. След няколко дни цар Агрипа и Вереника дойдоха в Кесария, за да поздравят новия управител, който беше Порций Фест. И като престояха много дни там на гости в Фест, той представи Павловото дело. И когато първосвещениците и старейте юдейски идват в Йерусалим и искат той да бъде съден от Фест, да отиде в Йерусалим, Фест отговаря, че у римляните няма такъв обичай човек да бъде осъден на смърт преди обвинителите, да имат обвинителите си, преди обвиненият, да има обвинителите си на лице и да му се позволи да се защити от обвинението. Преди 2000 години римляните не са имали такъв обичай, обаче българите са имали такъв обичай. Избили сме маса достойни българи и от едната страна и от другата страна са били разстрелвани и тая кръв вика към Бога за отмъщение и хората, които са извършили тия престъпления, се чудят защо имат проблеми, защо са болни, защо децата им страдат и така нататък.
И затова именно е направен това мирен договор. Ние бехме на гости, не на гостите ми дойдеха една сестра, приятелка на моята братовчетка у нас и казва, аз съм болна, мъжът ми е болен, сина ми е болен, дъщеря ми е болен, снаха ми е болен, зет ми е болен и внуци са болни. И дойде една нейна квартиранка с нея. И тя ми извика в кухнята и казва, искам да ти кажа нещо, да изповядам нещо. Тази жена, Маргарита, сеща се, Марго, тази жена ме е приела в квартирата си, в нейния апартамент, без да плащам една стотинка. Нито за квартира, нито за консумативи. Отгоре на това ме храни. Често ми дава, нали, от нейната храна. Но когато сме в кухнята, аз чувам един глас вътре в мене да казва, вземи ножа и го заби в гърба на хазайката. Това ми го казва в кухнята. Какво да правя? Не бой се, има върху теб те атакува дух на смърт. И тогава направихме отричен и помирния договор и се молихме за прошка на греховете и аз видях видение, че пред... Аз съм ходил в техния дом, пред братата им една плочка, тротуарна такава се повдигна и отдолу мърда със сирена кръв. И тогава сестрата казва, ами баща ми е бил чистач на партия. Партията осъжда на смърт някой човек, партията го осъжда, не съда, никой не знае. Баща и трябва да отиде тайно да го ликвидира. И сега тя е болна, мъжа е болен, децата болни, всичко е болно. Трябва да се отричаме и какво да кажем. И тогава това момиче каза, ами и дядо ми е бил същия. И дядо ми е бил същия, чистач на партия. И когато се, аз съм ви го казвал това много пъти, когато се отричахме по мирния договор, момичето беше дошло с нейн приятел, тя изведнъж скочи от стола и вика, нещо стъсна с мене, освободена съм, свободна съм. Като свършихме отричането, нейният приятел казва, виждам, че тя бяга по пистата на стадиона и я гони една вълна от кръв. Кръв я гони. Почти я настига и когато тя казва, почитам дядо ми, но се отричам от делата му и от престъпленията му, от греховете му, тая вълна от кръв направи за мой близнав игрището. Игрището се отвори един отвор и кръвта се източи в игрището. Освободена. Тя е освободена, жива и здрава. Тя може и да ни слуша нашите предавания. Тя сега живее в Рилския манастир. Завежда там библиотеката, нещо, библиотекарка в Рилския манастир. Но е жива и здрава, няма проблеми. Но, за съжаление, другата сестра го направи този някак си насила. Това отричане по мирния договор. Даже се ядоса, че някой е казал, там ти си червен боклук, не знам какво, нали, по едно време имаше, викаха по тук стадионите, червени боклуци, сини боклуци, едни други се обвинявахме, дано не сме участвали и ние, и нейния съпруг си премина, тя закъса нещо с краката, ходи с бастун, не съм я виждал отдавна, жива ли е, ходеше на Бачкиро, не мога да ви кажа. Но, разбирате ли какво става? Да не бъдем от тези обвинители, от тези доносници и предатели, защото това предупреждение не е случайно. Не е случайно. Не само загиналите, не само убитите, но и информаторите, и съдите, и прокурорите в съдния ден ще бъдат осъдени. Могат ли те да бъдат спасени? Съди, адвокати, прокурори, доносници, клеветници? Могат, ако се покаят.
ако се покаят. Ама как да се покаят? Като е страшно да се покаят. Те трябва да кажат истината. Те трябва да излезат пред народа и да кажат: аз съм обвинил невинен човек. Не знам дали съм ви разказвал, разказвал съм ви сигурно този случай за София Богоева. Нейният баща е бил съдя, той е осъдил невинни хора. Мисля, че ви го разказвах, не знам, скоро или съм го разказвал некъде в някой дом. В църковен вестник се описваше този случай. Този човек е бил съдя, осъдил е след 9 септември няколко души на смърт, невинни хора, той е знал, че те са невинни, заповядано му е да ги осъди на смърт. И той сънува сън, че точно на Великден той ще умре, имал е 13 деца. И ако там е по-добре, той ще идва и едно след друго децата ще ги прибере при него си. И тази сестра е единствената от тия 13 деца, което е останало живо. Но тя се е разболяла от рак и е пожелала преди операцията да я закарат в Априлския манастир да се помоли там пред мощите на свети Иван Рилски. И когато се е помолила, е извикала в храма и Церена сам. И там свещенослужителя е казал: мълчи, стигат, намират се Божия храм, какво крещиш тук? И Церена сам. След свършване на службата, тя отишла при него и му казала: аз дойдох да се помоля, но сега усещам, болките престанаха, здрава съм, чувствам се силна. И той казал: може ли да дойда с теб? Да. От болницата излезнах преди операцията. И той идва с нея, отива с колата, отива от болницата, преглеждат всичко, описват всичко. И нейния случай на изцелена жена от рак е описан в летописа на Рилския манастир. София Богоева се казва жената. Лично аз я познавам. Нали, молили сме се заедно с нея. Така че някои питат: има ли някой царен некъде от рака? Ми има, ето тя е царен. Ето той, видяхте ли го преди мол? Тоест беше с рак на лимфите. С рак на лимфите. И сега стои пред вас и ходи на работа. И не е само той, имат 13 души от миналата година, които са изцелени. От рак на белия дроб. Още една от рак на белия дроб. Какви беха там? Вярвам, че и тази Галина е изцелена. Нали, миналия път дойде баща и цена е там тук. След молитва тя не е могла да спи няколко денонощия. Страхотни болки, тук с една огромна рана на рамото и рак на лимфите. И раната беше снимана, показаха ние. И когато аз си подавах ръка, здравей, тя ми подаде и каза: оу, боли ме ръката. Ама не тая ръката, ето ми е подала десната, а аз съм си изложил дланта на другата ръка. В момента, когато слагам си на другата, тя вика: боли ме ръката, другата ръка. И баща й дойде тук и каза: след като си излезнахте, тя заспа и 10-12 часа не се събуди. Заспа. Болките изчезнаха веднага. Но, както виждате, малцина са тия, които идват след това да свидетелстват. Но това не е нещо различно от това, което правиха юдеите. Помните ли, 10 души беха изцелени от проказа. От проказа. Не изцелима болен. И се върна един да благодари. И той беше самарянин. Исус каза: не се ли намери още някой? Нали беха и целени 10, защо само един? Къде са деветимата? Къде са? Къде са да дойдат и да кажат: благодаря ти, Господи, благодаря ти, че ми цели. И така у римляните няма такъв обичай, като у българите. Некои там решават революционния комитет и осъждат некои на смърт и го пребиват и го убиват. А у римляните има друг обичай.
трябва да бъде изправен, да му се даде възможност да се защити и да види обвинителите си, очи в очи. Защо ме обвинявате? В кого ме обвинявате? В какво ме обвинявате? А какво направиха обвинителите? Представиха за него много тежки обвинения, които не могат да докажат. Какво означават тези тежки обвинения? Лъжа и клевета. Лъжи и клевети. Когато се опитваше да ме един другар Петков там да ме завербува за доносник и ме пита защо. Викам, защото не искам невинни хора да страдат заради мен. Аз да стана причина, моят донос и моята клевета да стане причина някой човек да страда. Не съм съгласен. Ама и ние не сме съгласни. Е, как да не сте съгласни, като толкова невинни хора изтрепахте? Кого бе? Кой? Кажи един. Викам, ще ти кажа. Осъдихте Трайчо Костов на смърт и го обесихте. И после направихте тест Трайчо Костов и му направихте и паметник. Нали вие го направихте? Също. Марш от това кабинета, махай се от тия да си върши работа. До там беше. Но тия, които го вършат, горко им. Горко им, защото те ще бъдат осъдени заедно с убийците. И тук е проблема и на пастирите, които са били доносници, и на доносниците по църквите, защото те си мислят, това не е нищо. Имах един сън за Конгрешанската църква. 10 души, които аз ги познавам. Тия 10 души на 9 май, дена на победата, сънувах сън, че един полковник от милицията на времето дойде и им даде по един такъв пакет. С една панделка, на всеки един по един пакет и казва за вашето сътрудничество в борбата ни против буржуазните остатъци в съзнанието на хората. И те получиха по един пакет. И аз отидах при първия и му казвам, разказвам му съня, че съм го видел, че това е станало така. Но в съня след това се качи един мъж на амбона и каза, тия, които получиха подаръците, да си ги спомнят много добре, да ги помнят. Защото в съдния ден ще им бъде показано колко ефтино са продали душите си. Колко ефтино са продали душите си. Отивам при първа и му казвам. Това и това се е случило вчера тук на 9 юни, на 9 май. Той каза, не е вярно. Само след няколко дни сина му катастрофира и загина. Отидах при втория човек. Тя е жена. И казвам, сестро, така и така получи един пакет вчера, нали? Ау, брат Петре, ау, какво да правя? Как какво ще правиш, се покаеш? Ама как? Еми те така ще се покаеш, спираш да доносничи. Спираш! Тая жена, Ани, сега не съм ходил, не съм я виждал отдавна, но си живееше, си продължи да живее и да си е добре. Защо? Защото се отрече. Защото се отрече. Но хората са вързани и си мислят, това нищо не е, нали? И тия тук си викат, нищо не е, да отидеме и да искаме той Павел да умре. Той не заслужава да живее, да го убиеме с камъни. И ми убийте го. А после, а тия дето сте ги убили, какво става с тях? И така тия 10 души получиха подаръци и след това писаха некъде, че не само те, но и много православни свещеници са получили такива подаръци. Нали, по един пакет на 9 юни са получили подаръци и свещеници, пастири и доносници по евангелските църкви. В тия пакети е имало плат за рокля на жените и плат за панталон на мъжете. И плат, нов хубав плат за расо на свещеника. Е, не са продали първородството си за паница леща, ама за едно парче плат. За едно парче плат. Трябваше да го запазна, той вестник, ето пише за тия
подаръци, дето са ги получавали на 9 май. И затова, ако има и между нас, аз мисля, че има и между нас такива човеци, да се покаят и да се стреснат, защото пътуват зада. И Бог няма да покаже милост за предатели, на доносници, та били пастири, та били владици, та били патриарци, за него няма никакво значение. Абсолютно никакво значение. Да се събудят, да спрат и да се покаят. И така, Агрипа каза на Феста, желал бих да изслушам този човек. И той отговори, утре ще го изслушаш. На сутринта, когато Агрипа и Вереника дойдоха с голям блясък и влязоха в съдебната палата заедно с хилядниците и най-първите граждани по заповед на Феста доведоха и Павла. И така Павел трябваше да свидетелства на царските особи, на Агрипа, на сестра му Вереника, на хилядниците и на първите граждани за Господ Исус Христос. И така Фест съобщава на Агрипа и на тия първи граждани за Павел, за които юдеите иска той да бъде убит, защото според тях той не бива да живее. Но аз като разбрах, че той не е сторил нищо достойно за смърт и понеже той сам поиска съд пред Августа, реших да го пратя него. А всичко това е решил Фест, защото Бог беше казал предварително на апостол Павел. Дерзай, Павле, както си свидетелствал за мене в Йерусалим, така ще свидетелстваш и в Рим. И той трябваше да отиде в Рим, за да свидетелства за Господ и там в Рим. Обаче Фест казва, че нищо не може да напише за него, тъй като не може да разбере какво е неговото обвинение. А какво беше неговото обвинение? Че той казва, че Исус е жив, а евреите казват, че е умрал. И има някакви перперни за техното суеверие. Затова той не може да напише, пращам този човек, защото евреите казват, че Исус е умрал, а той казва, че е жив. Затова само обвинение да го праща в Рим. Защото безсмислено ми се струва да правям окованик, без да означа и обвиненията против него. Така завършва 25-та глава. И ние сме живи, ако сме живи и здрави, 26-та ще продължим. И ще чуем какво апостол Павел казва за себе си. Позволява ти се да говориш. И така Павел дига ръка и започва да говори за своя защита. Можем ли да говорим, когато ни обвиняват за наша защита? Можем и трябва да говорим, и трябва да казвам истина. И не трябва да се притесняваме от това, че тия са големци или че ония са страшни и че може да ни отсъдат. Защо? Защото Бог контролира всичко. Нали, много пъти съм го казвал, това, което и мен ме обвиняваше майор Николич, казва, приготвил съм ти 7 години затвор. За какво ме обвиняваш? Дейност против държава. След няколко години в вестник Стандарт излиза една статия с две страници, майор Николов е осъден на 5 години затвор с дейност против държава. С каквато мерка мериш, с такава ти се отмери. Какъвто гроб, каквато яма копаш, в нея падаш. Това е. Аз съм го видял и съм го изживял, че Господ ни защищава, когато говорим истината. Без да се притеснява. Който и ще да е. Който и ще да е. Какво ме обвинявате? Вие сте мошеници и шарлатани. Има ли безкористно мошеници? Има ли безкористно шарлатанство? Некъде. Некой да се занимава с шарлатанство,
ако нема изгода. Некакви изгоди, някаква изгода. Брат Томи, когато беха глада в Романия, беха занесли помощи там в Романия и раздават помощите. И там едни българи, вика, дойдоха при нас и казват: абе, как така раздавате тук храна на тия хора? На вас каква ви е дала верата? Вика, нема дала вера, бе, хората гладуват, но донесли сме им храна тук. Е, донесли сте им храна, без да има дала вера. Ами нема дала вера. При християните нема дала вери. Дала верите са при антихристите. Те не могат да го приемат, че това, че е безкорисно, нали, че даваме безкорисно. Добре, ако имате въпроси, имате думата. Чувал съм за неразкрити убийства, че убиеца на този, който е убит, също бива убит. Също бива убит. Еми, да. Възможно е. Но писанието казва, че убиеца няма да има мир ни денем, ни нощем. Сега Бог да го прости, Рангел Величков, но той ми каза: по цели нощи обикалям по улиците на София и тия патрулките вече ме познават и цяла София. Няма мир за мене, той е извършил две убийства. Нали, аз съм ви разказал това, за който не знае. Нали, когато директора доведе, той работник е монтьор, искам да го научиш това, което ти знаеш и това, което ти можеш, и той да знае, и той да може, защото ще го пращаме сервизен техник в чужбина. Сервизен техник да може да оправя мотокарите и електрокарите. Аз му казвам, ако не го мързи и работи, трябва да го пипне, да го направи, за да се научи. Иначе само с теория да му говоря, нищо няма да стане от него. Но същата нощ сънувам сън. Новия работник е капитан от контрразузнаването и е пратен специално при теб, за да те следи. Но, кажи му, че е извършил две убийства и ако не се покае, ще умре от инфаркт. И на мен ми беше трудно. По време на комунизма, сега е лесно, много може да си говорим спокойно. Тогава не беше толкова лесно. Въртях се и накрая отидах при него и казвам: може ли да поговорим след работно време? Може. Седнахме между струговете, а преди това, вижте Бог как подрежда нещата. Защо този човек ми ги казва тия работа? В моята бригада беше назначен един също така електротехник. И той работеше като електротехник. Но работи един месец и напусна. И ме срещна на Витушка. И ми казва: Петре, аз не съм електротехник. Аз съм офицер от контрразузнаване. Дойдох от твоята бригада, за да монтирам на три места подслушватели. Едното е, където седите там при струговете, си говорите на обед. Едното е в канцеларията на твоя шеф и едното е в склада до бюрото на тази магазинерка. Внимавай! И едно е оставало, което не го казва къде е. И едно, дето не го предполага, че едно е до чешмата. Но интересно беше, че той човек, когато му казах, че искам да поговорим с него, той ме заведе при струговете. Там. Да, знае. Той знае, че къде е там. Къде трябва да говори. Да. И аз го попитах: случвало ли ви се да сънувате сън? О, да! И на мене сънищата много ми показват. Вика, показват ми сънищата. Вика, много хубаво, вика. Ами аз сънувах тая нощ, викам, че вие не сте монтьори, няма да ходите никаква сервизна. Никакъв сервиз, аз сте капитан от контраразузнаването и сте пратен лично за мене тук да ме следите. И той се ядоса: аз не вярвам във вашия Бог, но вярвам на сънища. Е, като вярваш на сънища, викам, той е мой Бог, дето не му вярваш, ми каза,
че сте извършили две убийства и ако не се покаяте, ще умрете от инфаркт. А, значи и другия умрял. Връща се, докладва на своите командири там и те, абе, какви сънища глупости, бе? Той е агент на ЦРУ, те са му казали ЦРУ, че ти си капитан Котър. Връща се и на другия ден започва да хули Исус, Света Богородица. И аз съм в... забавих се нещо, почнахме да говорим, беше понеделник, помня. Обикновено говорят за мачове, аз не се дърма с мачовете, но се препират нещо хората там. И се забавих в съвлекалната. А пък един от работниците, всичко е подредено, ама всичко Господ го е наредил. Той пък си е забравил нещо там, портофела или парите ли, в съвлекалната и се връща да си вземе парите. И ме вижда там, новия събрал цеха и гърми, вика срещу тебе, ти си англо-американски шпион и агент на ЦРУ, да внимават хората. Викаме, бой се, отиваме заедно. Влизаме, като отвори врата, той млъкна. Отидах при него и току-що сте информирани, че съм агент на ЦРУ, на англо-американците. Затова ви моля, колеги, от днес ще говорите с мен само по служба, за да не ви завербувам за ЦРУ. Айде, почвайте работа, стига приказки, аз отивам за материали в склада. Отивам за материали в склада, връщам се, те се скупчили пак. Какво бе, какво стана? Новия, какво бе? Абе, новия как? Ти излезна и той пак почава да псува. И като се фана тук за сърцето, и го откараха. Дойде бърза помощ, ще го откара. Откарали са го в болницата на МВР. Там седи един месец. Аз го предлагам да се молим. Да се молиме за един полицай. Не полицай, милиционер. Да се молиме за един милиционер, защото имаме един милиционер, Иван Бабулев, който е повярвал в Бога. Защо още един милиционер да не повярва? И минава един месец и два месеца и аз отивам на пазара там в Младост и той ме среща. Ела, ела, ела. Викам, какво става? Бех решил да играя на прескочи кобила с Господ. Но няма, но няма игра, вика, с Господ. Едва прескочих трапа. Ама едва го прескочи. И поговорихме там. Ей, лада те покана да пиеме по едно кафе. Седнахме в една там, в едно кафене. И той започна да ми разказва, че неговия баща бил такъв като мене, побъркан и вярвал в Бога. Разбирате ли какво става? И ние осъждаме хората, а не знаме, че баща му вика, те не ми нощи, сина ми. Вразуми го това, да се опомни, че ще отиде в ад. Да. Баща ми е вика такъв като тебе. Обаче, мина известно време, може би вече до неизвестно време, защото това беше 76-та година, дойдеха това промените, 90-та, да кажем, нали, 76-та, там са 24 години и няколко години след това пак го срещнах и казвам, какво правиш, повярва ли, какво стана с теб? А, повярвал съм. Пиша всеки ден, вика, против тия нови управници. Пиша, вика, писма. И вика, ми, какво като пиша писма? Ами, пиша писма, вика, и ги плюва там. И той ми е разказвал, че е бил приятел с Мария Узунова, може да се чувала, първата жена българка в гражданска авиация, беше авиаторка. А пък аз я познавах нея, защото имах мой роднина, генерал Димитров, по едно време, след, не след, кога стана папата, кога го гърмеха? 82-та. Той беше шеф на БГА Балкан. И тя ми каза, помоли ме, говори с него да ме пусне няколко полета в чужбина,
за да мога да си купа, вика, една такава гарсонера. Но тя и пиеше, и напиваше се, и пуше цигари. Живее в съседния блок срещу мене там. Но той ми е казал, че са били големи приятели с нея. Един ден я срещам там, младо си казвам, бе, какво прави това приятел? Рангел Величко. А, умря, вика. От кого умря? От инфаркт. Да. Още. Не се е покаял. Не се е покаял. Нали, вижда, гледа, всичко се съвпада. Жалко, баща му се е молил за него. Жалко. Нали, мисълта ми е, че не може да се рита срещу рожен. Господ ги знае тия. И така, ние виждаме, ще видим и по-натам това, след като свърши делото, че апостол Павел ще започне своето четвърто поклонническо пътуване до Рим, където в Рим и ще пострада за Господ Исус Христос, за да се приравни към ликовете на мъчениците за Господ Исус Христос и да целият свят да си спомня за Неговото служение и за Неговите чудесни послания, в които може да научи много истини за нашата християнска вяра и да бъдем в да я пазим тази вяра в чистота, защото по целия свят има отстъпление от вярата. Които бехте в събота, чухте тази млада жена от Швеция и тя каза, че в Швеция... Галина. Галина ли? Галина. Нали, преди това ние поговорих малко и каза и там отстъпление. И там, като казвам, вика на хората, че майката на Исус е Богородица, че Той е Бог, второто лице на Божеството, че не е раждала други, че е преснодева, скачат протестантите си. Какво? Не е верно. Тя е родила и други синове и дъщери. Абе не е родила, бе, ето тук пише, други са, друга е майката, друга, нема друга Мария. Защо им пречи толкова много девството? Ами пречи им, нещо им пречи. Защо им пречи? Защото са приели лъжата. Лъжата са приели и затова им е трудно. И защото имат похотливи сърца. Ме това е. Продължава камъка, който е за препиране и за препъване. Едни се препъват, други се благославят. Кои се препъват? Препъват. Мъж и жена. Що да ги крият? Томи и Добринка. Томи казва, не може би, ама двамата учат в богословското там, не богословско, какво е на... Княжево. Княжево. На Княжево ли е в Горна Баня? Институт богословие. Институт, но е такъв евангелски институт богословие. И двамата учаха там. И Добринка казва, не, аз не мога да съгласа с тебе, тя ги е родила. Томи мъже и казва, не е вежено, не ги е родила тя, бе, има тук, не е верно това. Не, тя ги е родила. Какво стана след това? Показа се, че тя му изневерявала и го напусна и на, там на делото дойде с любовника си. Какво означава? Тя ги е родила. Ми, тя е такава, затова и харесват тя да ги е родила. Ама не е така. Ама може и да не е така, може една жена да е. Или един мъж да е похотлив, но да се смири, нали, пред Бога и да каже, аз не съм, аз съм Бог, но тя е преснодева. Тя е жената, която не познава грях. Тя е като Исус. Исус нема грях и тя нема грях. Но Господ е допуснал, нали, да не се пише, да не се говори много за нея. А пък аз знам това, което съм чул. Господ ми говори и каза, когато бечестат вашите майки, вие скачате да се биете. А когато безчестят моята майка, вие мълчите. А знаете ли какво означава това мълчание? Мълчание, съучастници. Народа казва, мълчанието е знак на съгласие.
И когато някой безчести майката на Исус и ние мълчиме, ние ставаме съучастници с това хулито. Ама бил пастир, ама къв ще да е? Какъв пастир бил, ама владика бил. Трябва да се обадиш, да чакаме, ей, приятел, къде си тръгнал? Ето тук пише, друга е майката на Яков и Совет, друга е, освен това, апостол Юда. Апостол Юда пише, че е Юда Яковов. Ако беше брат на Исус, щеше да се казва Йосифов. И когато ги питам тия пастири, дето проповядва тая ерес, ти нищо не разбираш. Е, това е отговор ли? Ти нищо не разбираш. Нещо искаш. Има ли още един свидетел? А това е Йосиф. Йосиф, в момента, в който разбира, че тя е временна, е готов да тръгне, защото очаква да има друг мъж. И когато Господ... И го приемаме така. Ако Йосиф беше готов да я напусне, защото знае, че тя е временна от друг, дори и само това да бъде, то би ли могъл да остане да ни бъде съпруг при положение, че тя е съпруга на Бога? Би ли могъл? Абсурд. Праведният Йосиф. Самият той. Може ли да си представите? Нали аз да знам, че тя е майка и аз не стана съпруг след. А Йосиф? След Господ. Това само един похотлив човек може да си го представя. Че Йосиф, след като е разбрал, че тя е зачената от Святия Дух, че тя е жена на Святия Дух, не в този смисъл, който си мислиме ние, но Святия Дух е той, който е... След като е Божието дете... След като е това дете, може да си го представите. И той е като нас. И тук е ни сестри там, Бог да ги помилва от Бачо Кюр, а брат Петре, тя Мария е като нас. Викам, бърз като вас, точно като вас. Точно като вас е. Така че трябва да бъдем твърди. Който ще да го говори? За мене, аз съм убеден, че не може професори, доценти, кандидати, не знам какви на богословски науки да твърдат това нещо. Те го знаят, но им се нарежда отгоре да се говори. Това е конспирация. Това е конспирация да се пърли това и християните да се карат и да се разправят. Но всеки ще отговаря за себе си. Всеки трябва да бъде убеден, нали, да знае на какво. Но тук пише, тук е писано, другата Мария е на Голгота на кръста. Тя е майка на Яков и Йосия, не е Дева Мария, майка на Яков и Йосия. И в крайна сметка атаката е срещу Божеството на Сина. Да. Той е точно срещу Него. Кой е Той Дух? Духа на Антихриста. Само Духа на Антихриста. И това е масово, елен и цяла Европа. Но това е отстъпление. Ето хората идват от Америка и казват вече, Господна вечера няма. Това са символи, продават се в книжарницата, отиваш в книжарницата и си купуваш причастие. Даваш 5 лева, взимаш си причастие дома и се причастяваш. И това какво е? Светотатство, коштонство. Искам и това, което... има един превод, руски, от 1860 година беше, в която Библия се казва: за жената, която говори в църквата, проповядва в църквата, че е осъдена. Тя е осъдена. Нали, не е позволено. А там пише в руския превод: жена, която говори в църква, е осъдена. Тя получава осъждение за това, че... Но вие виждате сега и пастирки, и всекакви, ама и на Осборн дъщеря му и тя проповядва. Ами да, Осборн си има дарбата. Ние сме свидетели, нали? Да. Катя Попова прогледа при Осборн. Аз съм присъствал. Нали, усеща се присъствие, помазание и сила. Но понеже той няма синове, има дъщеря и е назначил главен епископ на Южните щати в Америка. Главният епископ е жена.
ще дойде време, когато папата ще стане жена, папец. Ама всичко това е отстъпление. Отстъпление. Затова се държте, брата и сестри, внимавайте на живота си, защото е страшно да прекараме вечността без Бога. Страшно е. Да ни пази Господ. Добре, ще се молим. Да. Сестрата подсказва, че в тази българска християнска телевизия проповядват жени и пускат такива проповеди. Ама отстъпление, това е положено. Отстъпление. Ами в пловдивската телевизия, оня, който говори като проповед, Иван Николов, който е писател, той говори против другите християни. Това е друго. Това си е друго. Това си е сектантска гордост. Това също се нарича църковна политика. Не е наша работа да занимаваме с политиката. Всички такива диктатори са се опитвали да сложат ръка върху църквата. Всички диктатори. И сега, коя е истинската църква? Коя е истинската митрополия? Александрийската, Йерусалимската или Московската? Ами Московската ще си говорят те, че са най-верните. Йерусалимската, че те са най-верни. А уния Александрийската, че те са най-верни. И сега етиоптяните не били православни, защото те били към Александрийската. Ама етиоптяните имат 12 000 църкви в Етиопия. Пълни! Православни, по канона на православни. Но понеже не са към Цариградската, те не са православни. А кои са православни? Само ние. Само ние сме православни. А кой е православен фактически? Он е, който правилно слави Бога, той е православен. А не че който изпълнява тия обради или они обради, тия догми или ония догми, който има догми, които, нали, съжалявам, че трябва да го кажа, но един от митрополите, който беше болен, папа Йоан II, го пита журналистите, бихте ли се помолили за Йоан Павел II? Нали, той е християнин, не мога да се помоля. Защо? Канона не разрешава. Ама Исус казва, той може да е враг на православната църква, но молете се за враговете. Да, това е много, много вика, хуманно, обаче канона не позволява. Канона не позволява да се молиме за католик. Канона не позволява да се моли. А Иван Крущатски се моли за мюсюлмани. И Бог го изцерява. Моли се за едно момче, има проблеми с очите. Син на евангелски пастир. Бог го изцерява. Значи той може. За него канона не важи. За нас важи. Нема значение. Казва, молете се за враговете си. Оправда се с канона, той. Оправдаваме се с канона. Канона не разрешава. Да не разрешава, те му казват, ама ти като човек помоли се. Той, не мога да се помоля. Нема, не мога да се помоля. А любовта? Къде е любовта? Кажи, брат. След няколко глави, тук ще прочетем какво. След няколко глави ще прочетем как апостол Павел, да, бурите ги изхвърли на остров Малта. Да. И там пише така, че как се казва, езичниците ли били много човеколюбиви. Да. И те за се сгря там, направи огън. Огън и една змия, хоп, за ръката и той езичник, кога е разгледен, той убиец, се спаси от момента сега. Е, сега ще проведението го наказва. Той е тръскав, и го няма. И какво става? Управител ги посрещна, обаче баща му боя. Не пише баща му дали е повярвал, не пише дали се е покал, апостол Павел отива, моли се и бащата става. И около него става както около теб, някой път, почва да идват там езичниците, той се моли, не ги питали, моли се и Бог ги изцелява. То го пише, ще прочетем. 25. Като дойде време. Добре. Ами, времето напредва, аз съм си забрал часовника. А пък аз вам ги бързам без 20 превозите. В Малта има църква, която се нарича корабния остатък на светия апостол Павел.
Корабен остатък. Там, където е дъската, дъската, където е плувал с нея. Това трябва да стане чудесата и да не повярвам. И да се изправим и да се молим. Сент Пол си чипс. Георги, казвам. Може ли за мен да се помолите, ще пътувам? Ще пътуваш? Добре, чубина. За всички чубина да се молим. Да, добре. За мен бях по-добре само тия молитви. За да съм много и краката ме болят. По-добре съм, но още, още. Движение. Повярвай! Аз гледам сега, не на това да се хванете, но големи реклами се правят на някакво лекарство за очистване на организъм. Очистването на организъма за християните е пост и молитва. Точно. Има червено цвекло. Правете салата и яжте от това нещо, като салата, тя е вкусна и е очистителна. Очиства организъма от токсини, очиства организъма от натрупания по кръвоносница, от там са ни всичките болести. Като се натрупат и се затърсят, ето, нали, молихме се за тая сестра, Венета ли се казваше, с инфаркта, артерията, три артерии, има едната артерия, 100% е задръстена. И оттам идва инфаркта. Задърства се с тия шлакове и главно, бягайте, нали? На мене ми беше казано, когато започнах да дигам кръвно, спри пържените ядене. Никакво пържене. От пържени картофи, пържени много обичах, панирани такива. Да, филийки, да си ги панирам с яйца, сутрин за закуска, а това пържено задърства артерите. Бягайте от пържените ядене. Добре, да се молим. Господи, стоиме пред Тебе, Ти си вездесъщ Бог, Ти знаеш всичко, абсолютно всички ние стоим пред Теб и Ти ни познаваш. Познаваш ни от малки деца, познаваш ни преди да сме дошли на този свят. И Ти виждаш и във бъдещето ни и знаеш всичко за нас. От Тебе никой не може да се скрие. Да, Господи. И затова ние сега Те молиме. Каквото сме извършили на тайно, скришно нещо, което сме съгрешили, ние Те молим да ни простиш. Всеки грех, всяка неправда, всеко престъпление, всяка празна дума, която сме изговорили. Господи, ние от сърце прощаваме на всички човеци и Те молиме, които са съгрешили против нас и Ти да им простиш. Прости им, Господи, и заличи греховете им. Какво ще спечелиме, ако чакаме някой да бъде наказан заради нас? Ние Те молиме, бъди милостив, Господи. Алилуя. Към всички наши противници. Да. Молиме Те, Душе Святи, сега да се докоснеш до сестра Елия, да й цариш гръбнака й, да й цариш кръста й, да бъде съвършено и царена. Амин. Господи, смили се. И за Красимир, който беше преди малко тук, ние Ти благодариме, той умираше. Сега го виждаме, ходи и на работа, но има още проблеми, тия болки да изчезнат в името на Исус. Дай съвършено очистване на лимфите на този човек, да бъде съвършено здрав. И да слави Твоето име и най-вече държ го близко до себе си, да не се отклони нито наляво, нито надясно. Ние Ти благодариме за изцелението, Господи, на Лили, на Цветелина, на Веселка и на другите сестри, които ги цари от рак. Сега Те молиме за брат Мирослав. Господи, калцирай крака му. Молиме Те, сили му дай, още две седмици има да работи и да стои там по 10 часа. За да може след това да си почива, да се разхожда и ние вярваме, че Ти ще го възстановиш съвършено. Ето Той изповяда, че всички там в Германия около него го считат за ненормален, че не отива да си прави химиотерапия и да му правят биопсия. Но Ти, Господи, го изцели съвършено, да всички тия, които знаят за него, да се стреснат, да се опомнат и да повярват, че Ти си универсален лекар и лекуваш всяка болест и всяка немощ. Благодарим Ти и за неговата съпруга, която я изцери също.
И те молиме да опазиш нейното и царение. Слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, за проблема на сестра Йоана. Разреши този проблем, за да се успокои тя. Молиме те, Господи, за Симеон. Благослови и баба му, която вика към тебе. Господи, молиме те за тия, които са вързани от алкохол, от наркотици, от хазарт. Молиме те да ги развърши и да ги освободиш. Милост за сестра Цонка, Господи, съвършено и царение от диабета, да бъде и царена. Слава да бъде на името ти. Молиме те и за целия дом. Молиме те за сестра Нина и Ради. Благослови ги, пази ги, помагай. Молиме те за брат Георги, ще пътува в чужбина. Бъди с него там в чужбина. Молиме те за Антуанет и за всички наши сънародници, които са в чужбина, в Испания. Това детенце, което има проблеми в Испания. Молиме те за Геман Александър в САЩ. Това детенце, което не може да проговори, вече е на 3 години. Ние те молиме за това детенце да го помилваш. Сега е настинало, Господи, цари го, чуй молитвите. Баба, дядо му се обажда, Господи, помилвай баща му, майка му, бъди с тях там в Америка. Молиме те за всички наши сънародници, за брат Георги в Финландия, за брат Йордан в Швеция, за Галина в Швеция и за други, които са по целия свят. Наши сънародници, пази ги, Господи, ние ти благодариме, че ето нямаше загинали българи никъде, но сега чуваме в САЩ няколко души са загинали. Те пребивават там. Не знаеме каква е причината, ние те молиме да ги да пазиш българите в Чикаго. Доколкото знам, има около 300 хиляди, това е един голям окръжен град в Чикаго. Българи, бъди с тях, молиме те за Димитре, нашия брат, свещеник в Чикаго, бъди и с него, бъди и с Танка, бъди и с Кирил и други наши сънародници, които са в Чикаго. Благослови ги, помилвай ги, пази ги от всякакво зло. Молиме ти сега, мини от глава на глава, Душе Святи, и в името на Господ Исус Христос те молиме. Премахвай главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай ноздри, и царявай гърла, и царявай трахеи, и царявай бели дробове, и царявай жлъчки, и царявай черни дробове, и царявай стомаци, премахвай язви, гастрити, Господи, и царявай кости, стави, мускули, сухожилия, и царявай, Господи, стопявай и премахвай артрити, стопявай шипове и премахвай, стопявай, Господи, туморни, ракови, мастни образования, Господи, и царявай гениталия, и царявай, Господи, кожни заболявания. Слава да бъде на името ти, алилуя. Молиме те, Господи, за тия, които са атакувани от зли духове, духове на шизофрения и на лудост, напуснете душите, духовете и телата на тия сестри, Кристина, другата Кристина, Емилия. Господи, помилвай Любомила и други, които имат тия проблеми. Развърши ги, освободи ги, Господи, за да се прослави името ти. Молиме те, Господи, освободи тия хора да бъдат свободни, да бъдат нормални, да бъдат съвършенно здрави. Молиме те за една сестра, която има още някакъв такъв проблем, съвършено я и цари. Господи, молиме те за тия три сестри, които имат болезнени херпеси, между които и Снежана. Изцери ги и помилвай ги. Господи, помогни им, ако са съгрешили против мъжете си, против Божии служители, против те, бъди милостив към тях. Господи, освободи ги от тия ужасни болки на тия херпеси по тялото им. Ако това е дело на магьосници, разруши го и го унищожи. Молиме те да съсипеш делата на магьосниците в църквите и да се прослави Твоето име. Господи, благослови нашите роднини по плът,
Амин. Привлича ги към себе си, прибавя ги към спасяващите се. Слава да бъде името Ти. Молиме Ти, Господи, бъди с нас тази нощ и ако е волята Ти, говори на сън в нощно видение. Амин. Душе святи, молиме Те да чуваме Твоя глас. Наставлявай ни, съветвай ни, обучавай ни, пази ни от лукавия да не се откролим нито наляво, нито надясно. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, и слава Тебе. Помогни ни да отделяме чистото от нечистото, святото от несвятото и да знаеме кое е за нас и кое трябва да отхвърлим. Помогни ни да бъдем верни на Словото Ти, на Духа Ти и да не се съобразяваме с лъже учители и лъже пророци, защото си ни предупредил. Много лъже пророци, много лъже учители ще се появат. Ние трябва да държиме чистото и пълно Христово Евангелие. Моля Те, Господи, не знам защо ми даде Твоя сън, но Те моля за брат Павел Игнатов, има проблеми, хванал се за главата, може би е болен, може би има проблеми в църквата, смили се за него, помилвай го, води го към Спасител на покаяни. Също Те молим за Димитър Куличев, Господи, помилвай го, сили му давай. Целият му дом благослови. Слава да бъде името Той. Милост за брат Тодор, за дъщеря му в чужбина. Бъди с тях. Господи, молиме Те за брат Ясен, ръководи го, пази го, за брат Иво, за баща му, доведи го до спасително покаяние. Господи, молиме Те също за брат Тимчо и неговия баща. Той не се моли за баща си, защото хули Бога. Но ние Те молиме, Той е богохулни, да го притиснеш, да го докараш до покаяние, да го освободиш от тая самонадеяност, да дойде до покаяние. Смили се над домовете ни, над роднините ни и отново Те молиме за Красимир Павлов, съвършено изцеление, направи го свидетел, да не се притеснява да ходи по църквите и да свидетелства, че си го изцерил съвършено и лекарите да се чудят. Слава да бъде на името Ти. Отново Те молиме за болните, за тази сестра, също с рак на лимфите. Господи, Галина, помилвай я, изцери я, съвършено здраве й дай. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти и сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светия и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава
да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Светия, Господа, живо горящия, който от Отца и Сода, комуто се поклоняваме и го славяме, на радост за Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядване на общение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Повторя това, което в началото на богослужението, когато спомена за България, ето в Турция земетресение, ето в Гърция земетресение, Господи пази България. И чувам глас. Така кажи, Ерник, ве иде. Пълни съм бъркобичника. Верни, знаете какво става там. Кукерски истории, езически работи. Когато се молеше за САЩ, спомена и свещеник Димитрия и другите там, има 300 хиляди, за момент видях един черен такъв бик, така настрани, с бели рога. За момент само виждам това нещо. Черен бик с бели рога. Бели рога. Еми, това е демонник, Георги Въртитали, мафията в Чикаго. Там има и православни, има и ферицати, такви има 300 хиляди. За пастия Павел Игнатов, когато се молеше, за момент виждам една глава само на птица, закривен клюн. Значи главата не мога, глава на граблива птица вижда, защото клюна е пет закривен. Да. Само за момент го виждам това нещо, се върна. Да, но не виждам тялото да разбера орел ли, сокол ли, ястреб ли, какво е, не знам. Това е. Аз да кажа само, Павел Игнатов вчера му казах за това. Да. Казах му за това, което си сънувал. Да. Аз му казах, понеже му казах и съна, където беше. И той вика, истина е, кажи му, че е така, истина. Аз съм се хванал, вика, в ужас съм в това, което става и да говоря, не ме слушат. И тия, където свидат на високо, нали, Димитър, другите, колко пъти им казвам, никой вика не слуша. Никой не слуша. Никой не... Истина е, вика, това така къде. Така беше хванал за глава. Така е, точно така е, да. При първата молитва, като се молихме, имах едно видение за брат Мирослав. И това беше един млад леопард. Виждам, не знам. Трябва да се молим по-сърно там. Това млад леопард, че го ложи, че нали не е царен, че да му съсипе вярата. За Галина се молихме също. За нея виждам една бяла птица с дълга бяла опашка. Не мога да кажа какъв вид е. По-голяма е от гълъб, не е гълъб всеки случай. Да. Дълга опашка. Някои папагали имат такива опашки, ама тази беше даже още нещо от рода на пълн, може би, ама аз бял пълн не съм виждал. Може ли? Пълн албинос. А? Може, може. Пълн албинос. Може, ама при пълна опашката е по-различна, а тази е плътно бял, а на пълна е по-различна. Има нещо суетно, може би, от нея, от което тя не може да се откаже. За Красимир. Значи виждаме една жена, на времето, пък може и сега някъде да има. По дворците има такива балове, танцувални балове и жените и мъжете се обличат в официални униформи. И виждам една такава жена с официална рокля и носи с хубава прическа, така нагласена, с диадеми. И виждам, че държи едно ветрило пред лицето си, като и се виждат само очите. Това виждам за него ми. Аз не знам, той ходи в друга църква, но не го знам в коя църква. Ходи за нея някаква модерна църква и там да... Господ да го пази, да. Так,
Така. За малкото дете в Америка, което не може да говори и е болно, ако повярват родителите и близките му, ще се случи. Дай Боже да се оправи. За изцеление на различни, от различни болести, значи всеки болен брат и сестра да се моли за другите брати и сестри, които са болни и знаят, че са болни. Молете се едни за други, за да оздравеят. Да, това го пише в словото. И за Павел Игнатов, виждам го облечен като футболист. Даже ми се струва, че е от националния българския национален отбор. И седи на игрището, обаче не виждам топка, не виждам дали рита, обаче на игрището облечен в спортна футболна униформа. Ами има състезания между Божиите служители и дяволските служители за всяка човешка душа. Да. Yeah. Ние се борим да се спаси една душа, дяволите се борят да я отмъкнат тази душа и да я погубят. И той горкия там навлиза в света по църквите, той е независим от Сарев. Аз видях там, че Куличев излезе и вика, засрамете се, погледнете се, това църква ли е, какво е това? Обаче никой не ме чува, никой не обръща. Искам да благодаря, че днеска ме запази Господ при един инцидент с колелото. Не бях падал почти година и нещо. Втори сезон ми беше, но случи се, разсеях се за малко и много леко беше, не? Но благодаря, че ме запази. Слава на Бога! Благодаря на Бога, че ни пази. За всичко, което прави за нас и бъдете благословени. Имаше нещо. Ай, чакай. С това едно видение за бащата на Димо. Една змия жълта, а главата и като на лавица. Като на змията, на лавица, на женския лъв. Змията беше същия цвят като лъвовете, жълта и никава. И така е, гледам са, а главата и на лавица. Е, знаем и коя е змията. Сатана е над него. Той е имал някакво видение, някакъв черен. През нощта се е събудил и вижда, че до него лежи някакъв черен. Той в друга стая спи, не е при съпругата си. И е изкрещял, тя ми е извикала, тя отишла, какво бе? Няма нищо, леги. Обаче после сутринта е казал, абе изкрещах, защото събуждам и гледам до мен един грозен черен. Лежи до мене, вика. Еми те, той е, дето хулиш Бога и не искаш да повярваш. Дялощата да се е в огненото езеро. А, огнено езеро, глупости. Господ действа, ето, Господ така, действа. Така. Един път, два път, така на Мишо баща му, препираше с мене и после като излезнал в хола, един такъв седи, грозен, черен. Той, кой те посна тук? Търчи с бастуна да го удари, ударил, то бастуна минала през него. Настърна, казал на сестра ми, кажи на брат ти да дойде тук. Какво да правя? Какво ще се покаеш? Изповядай греховете си тук, кай се, защото той, дето е дошъл, знаеш къде ще заведе? Черния. А това вика, да не е някой ангел. Ами, нема черни ангели, ангелите са бяли. Но това е пак милост от Бога. Да му отвори ума да види, че до него и той спи до него, дявола спи до него. И тая змия, ето сега, ще кажа на майката на Димо, да му каже, да се свести, да се опомни. Добре, завършим. Сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъдеш с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. Слава на Бога. С децата на България. Амин. С което прави. С църквата Христова на това място. Амин. В град София. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.
нови срещи.